спектакъл се казва Аса и е термин, който се използва в кол-центровете. Ние разглеждаме този термин в един по-друг контекст и по-скоро доколко бързо може да реагира човек на всички провокации, които са отправени от външната среда. Тоест, тялото е фабрика, в която се произвежда нашето поведение, чрез което ние реализираме действието навън. Бях абсолютно убеден в това, което търся. Търсих хора, които танцори, професионалисти, които наистина да се движат истински, ако мога така да кажа, чрез движението си да са силно експресивни и да са различни. Тоест, всеки един от тях има строго определена индивидуалност. В комуникацията с работния екип се задават много въпроси, търсят се много отговори. Самият спектакъл той е лабораторен като процес и ние не се опитваме да изградим някакъв категоричен сюжет, в който зрителя да проследява. Ние се опитваме да провокираме за този един час, в който протича действието. Въпросът, който отправяме е доколко трябва да се доверяваме и доколко се доверяваме на сетивността си, когато реагираме, когато създаваме света около нас и доколко разчитаме на всички изпитани методи за създаване на този свят около нас.